За настъпващите коледни и новогодишни празници Ара Аудио Видео ви предлага един стойностен и уникален подарък. Най-добрите видеоклипове на най-обичаните гласове на Пирина. 4 DVD диска, събрани в пакет на топ цена 18 лева. Вижте най-популярните изпълнения на звездите на македонската песен. Подарете на вас и вашите близки празнично настроение и топлина с 4 диска в DVD формат, събрани в пакет. Поръчайте сега само за 18 лева. В цената е включена и доставката. Позванете на телефон 02 920 0313 и направете вашата заявка с гарантирана доставка до всяко населено място в България.